Втората ни лекция е на тема наказателна практика по данъчни, банкови и други престъпления. Съдия Капка Костова е позната на всички нас. Аз ще припомня, че тя е член съдия в Върховния касационен съд. Беше председател на Съюза на съдиите в България от 1997 до 2003 година. Беше 2 пъти член на Висшия съдебен съвет. Мандата му до 1997 година и между 2009 и 2011 година. Има близо 30 годишна магистратска практика, преди всичко като съдия, но в началото на професионалния си път и като прокурор, ако не се лъжа. Да, 2 години. Да, за колегите прокурори и следователи отбелязвам. Съучредител е и член на управителния съвет на Центъра за обучение на магистрати. Във Върховния касационен съд е от 2004 година. Преди това знаете, че беше председател на най-големия съд в страната, Софийския районен съд. С оглед темата на днешния семинар е важно да припомним, че съдия Капка Костова е докладчик по тълкувателно решение номер 1 от 2009 година на Общото събрание на наказателната колегия на ВКС, което е пряко свързано с сега обсъжданата тема.